И здравейте на всички и добре дошли в поредния епизод на Resident Evil 4 Remake. Продължаваме там, откъдето спряхме. Миналия път много грозно тук застанахме. Какви демонични пак работи тук стават. Че е са? Ух. Изурда. Знаете, това е скандално. Какво да направя? Това е скандално. Това е скандално. Оле, шит. Оле. Аз ще идвам, мъцка. Траса изнасяме, траса изнасяме. Мисля да направя... Мисля да си продам стария пистолет. Това изглежда много силно. Силно. О, бата, какви са тия, бе. Ух.
Донде ста, Лео Меси? Не мога спот на никой, това не е много готино. Не бе. Фата крава, брат. Трапах кравата с един шут, това не е нормално. Тук ми мирише на някакъв гнусен босс файт. Да, трябва да стигна до това пич. Това ще е забавно.
Аре бе, дай ми една дъска от някъде бе. Гранатка не е, бе. Е, тия трахваме и ги блъскаме. Как влезна това? Стига да е. Чакай. Мулата. Добре, да, откъде идват като запуших всичко от всякъде, бе, бро? Ооо! Мадридиста сте сте, Кристе. Айде по-бързо. То докато се каже тук. Охо, не, тук си е бал мамата. Мале, баси ужаса, как го оцелях, това нямам представа, човек, ужас. Много грозно беше цялата история. Ай. Много грозно. Early stage the parasite, the plaga. It is possible to remove it with the surgical procedure. But all you need is some know-how. Oh yeah, the right equipment. Wait, you two?
Hey, why are you... No time for any questions. The clock is ticking. Why are you helping us? Because it makes me feel better. Let's leave it at that. We'll contact you later. Wow, Chap Talent. Скандал. Това е Ейда. Ейда ли е това? And you really should be telling me what a good job I did. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught. Which is why I'm still alive. The deal was we get you out of here when you deliver the amber. No amber, no protection, Luis. Such a stickler for details, huh, Ida? Ida, wow. Wow. I'll go get it now, how about that? Как тя е жива? Wow. Втората игра тя умря, третата нещо такова. And I do have something else I need to get too. Ами, добре хора, дано ви е харесал този епизод. Аз бях Денис и ще се видим следващия път. Чао, чао от мен.